Надежда, Джани Родари. Ако имах едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво, надежда, надежда за всички. Купете с отстъпка за вас, всеки трябва надежда да има и на всеки бих давал аз, колкото трябва, за трима. А на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда. Уважаеми родолюбиви българи, скъпи приятели, християни, учете българското слово, вярвайте в Бог, споделяйте заветите на нашите апостоли за свобода, четете нашите велики поети, увековечили в поезията си историята на нашето изстрадало отечество, майка България. Пазете нашият език, Бог да пази България. Чуйте песен за доброто. Когато си беден, когато си слаб, когато трепереш за късчето хляб, когато от всякъде кой както свари, препъвате с крак и ти удря шамари. Не дей се отчайва, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто. Какво е околство, какво са пари, пред светлата участ да бъдем добри? Когато в сърцето ти гняв се надига, кажи си на ум просто думата стига и вярвай, че пак ще спечели двубоя. С лошите мисли усмивката твоя, защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто.